скоростната пътия изгърмяна Тойота още на 120 км. Нова прогрезина и тя имаше гаранция до 150 дни. До 100 на 90, значи смятай. Втората придавка направо се изкръщи. И уж трябваше да я сменят, защото гаранция. Занесах и един месец. Чакаме оригинална пътия от Япония, от намайната си. Направиха, вървеше колата. И вече като стига гаранцията, отивам за нещо и той вика, ако вие ми викат, дали пак не е скорост, той към нали сменяхте? Да. Той към не, как ще сме ремонтирахте гаранцията, викам, не знам колко беше, аз си спомням, ми вземете всички. Аз съм от Пасат също държавен, от старите, 18 годишен шо. Само каране, душата ми е. Да. Баща ми има Опел, преди това имаше Рено. И той е по-говорен на това. Колкото от френски. И си мисля, нали, че... Ако нямаш много пари, вземеш Опел. Имаш малко повече пари, вземеш Volkswagen. Сега вече поскачаш на един ден на Mercedes. Там пък вече гледаш екстремекс, защото да вземеш скъпа кола, пък вътре да няма кожа, работа, навигации, мултиволани, за какво да вземаш, брат, че съм учиш? Да. То общо дето няма никакъв смисъл, само дето да си играеш с това. Един, като ходих там, кога беше? Значи, кога правих по след по Коледа ли? Беше по ново време за време. То трябва да показвам. Движението му е нещо важно. Сега ще видя. Пуснах. Не е ли голям клипа после? Как ли ми пращаш или нефти петрол качаш? Ами...